Здравейте! Сега в момента работиме по изнасяне на данните за мрежата в вид на екселски таблици. Ползваме Comma Separated файловете, CSV файлове. Подредбата на колоните е според този шаблон, според тези шаблони. Ще ви пратя тези шаблони, ще ви ги пратя с help файла, които могат да се показват всички колони, а могат да се показват и отделни колони. Ще говорим сега конкретно за възлите, за данните за възлите. След като прочетеме данните за мрежата, кои колони да се показват, са запомнени в сетингите, в чекбоксове. Ето, ако махнем някои чекбоксове, тези колони няма да се показват. Върху всеки чекбокс, ако за него трябват някакви разяснения, като попадне мишката върху него, се променя картинката, за да може да се вижда за какво става въпрос. Ако искаме да запишем чекбоксовете по този начин, по който са зададени, пишем Save Mesh и после Save чертежа. Записването на самия CSV файл става от тук, като дадеме позиция O. Задаваме име на файла. Така. Я да видим какво стана. Ето го файла. OpenWidth Excel. Така. Ето ги и колоните. Които са зададени. Сега ще ви покажа какво ще се получи, ако махнем всички отметки от сетингите. Хайде махаме всички отметки. Така. Така. Остават три задължителни колони: номер на възела и позициите спрямо световната координатна система X, Y и Z. Тези колони задължително присъстват при всички настройки. Както и да настроиме изхода, тези колони винаги ще присъстват в таблицата. Другото е, че когато избирате тук, имате опция. Като изберете опция по подразбиране All, можете да задавате и да настройвате колони, които се виждат и които не се виждат. Ако използвате някоя от другите опции, перифериал или нов перифериал, примерно перифериал, тогава не се използват опции за колони и се показват само периферните или непериферните възли с техните номера и позиции. Ето ги. Де факто искам да ви кажа, че тези настройки от сетингите влияят само ако при създаването на CSV файла е използвана опция O.